Това е един специален клип за тия, които карат BMW и искат да си вкарват 3,5 мм жак в музиката, за да слушат през телефоните си и плеери, тем подобни. Ето това представлява отзади, като изкарате буксите. Това е от където стои ченджерът. На първия ред се вкарва една буксичка в първото и на втория ред се вкарват така две буксички. Вижте как съм ги направил. Ето така. И се вкарват ето тук. Се вкарват на втория ред. Следователно слагаме буксата без ченджер на тази букса. И така. Значи да продължим с клипчето. Ето виждате двойната буксичка от втория ред се свързва тук така с бяло и червено, а тя от горния ред се свързва на тая оголената жичка. Направя го така, защото тия не влизат в буксичките и същевременно вземате 3,5 мм жак, вкарвате го в плеерчето, включвате си музичката. И си смените песните. И така.